So it goes the way to know some pilots of the Bulgarian Demo Fjords by Draken Sank. Епизод 2. Дигнах 19-ти левел. Сега ще ви покажа инвентар, само да ги убиете досадници. Така, какво не ми трябва. Какво ще се наради и тук, бе? Друго нещо. Падна ми микрофона. Клипът ще е дълъг. Може да има някое нахлуване в стаята. Но... какво да се правим? Това... не ми лагва. Това е хубаво. И сега да ходим към кралската крипта, където ще бием Хирадор или ще се опитаме да го убием. Така, само пием тук вода. Окей. Се чува леко мляскане, дъвче дъвка. Ако искате 500 ми елате, ще ви разбия си. Нови неща. Има. Нов лък. И ето го якото нещо. Удавителни медни стрели. Магически обжиски на рамените ще ми се изхъбат. Удивителни ботинки от вълча кожа. И те са удивителни. Магически лък от тръни. Това е по-добре лък от тръни. Това колко ще та? 19-28 и това е 19-28. Токци. Има още един подобрен рефлексен лък. Той е много фърлен. Друго. Трябва си разширяваме инвентара. Трябва ми отвъдници. Бутуш. Нямам бутуш, така ли? Вау. На колко трябва да за тези бутуш? 92. Значи, съберем си купа бутуши. Друго, легендарна лоджийска шапка. Легендарна. Представете си. Магически лък за засади. Той е тъп. И да ходим към Хирадор. Хирадор. Така, аре Хирадор, ела да те разбием. Той е труден. Така че ако има лак спайкове. Ето е на Фертити. О, кристал. What the fuck? Да вземем крафта. Как ми е пълен инвентара, бе? Каква е тази шапка? Да, всички средства за съпротива. Плюс 3. Това е хубаво. Сега къде е тук има един мини бос е върху. Андре, бе. Нефертари. Аз имам
Камри, бе! Чакай, поне години да навърши. Добре, диски на раменици. Казах, че на раменици ми свършат. Така че... си взимам тея. Фул инвентар. Какво да фърлим? Това не ми трябва. Това е за живот. Фърля това. Обаче път тези трябва си ги купувам. Купувам си ги. Ще ги трябва. Ара. Че взем мета. Медни стрели. Имам си хохове. И отиваме към Херадор. Херадор. Това го мислим за нещо. Но! Да се скъбих. Концентрация. Да обикаляхме. Това не ме трябва. Мразя как ме не обикалят и е така като бегат. Айде да ме не ми трябва тази пушенка. Хубаво, че кожа мене помисли го за такива кристали ме изтидат. Си викам yes. What the fuck, Spike? Така, ти ми бил Херадор, спирам клипа, че не искам да го качвам една година после. Да, дигнах 19 ниво, пак казвам. Да ми развали. Точно ми трябваше обикновен екстракт за бой. О! Екстракт за битка. И то син. What the fuck, брато? Пак ли ще ми се не събирате много, а? А? Нали имам един аметист? Примеси, бе. Трябва да си подрада инвентара. Абе, няма го взимам. А, имах обикновен аметист, освен него да фърля. И 900 екстракт за битка. Диамант с примеси. Оф, не ми трябва. Айде, без не го моля. Ето сега ще видите Херадор. No! Motherfucker! Fuck. Сега ще си ебе майките хора, мъртъв съм тука. Стоп, бро! Не му трябва. Казвам и няма оцеляване. Това е горило опитния. Трябваше да го разчистим него. Ааа.
Така че сега че какво ще нали, бе? Това няма да стане, бе. Топа, какво стреляш там, ти, бе? Ти ще умреш, буриле. Обещам ти. Не, не, не. Don't kill. Don't kill me. Don't kill, please. Don't kill, please. Боже, господина. Не! За малко то отвън къде ме изяде. Магически ботинки от вълча кожа. Точно това където ми трябваше. То отвън са, че е малко труден. Беги, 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 беги! What the fuck? No, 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 беги! Почни хирадух. Да видим тея. Удавити ни ботинки на тея. Магически. 23 кристала. Тея всъщност... Какво като стреляш? Аре, лами. Ще разбия. Малко трудно ще стане, ама. Ми сме, бе! Че си ми че малко звука. Лак спайк. Беги, беги! А, беше добро. Ще чакаме да си да... Тъпа там у мощ, къде не мога да пръдне. Въпреки, че взима 500 демидж от... Сигурно един час ще го сваляме. Как го виждам, само представя, да съм лаухак. Беги, бегай! Казах ти да бегаш. Така ще изчакаме да се хелтна. Повече ни... Нямам. Използвам те. Той ли? Той ли? Ще играем. Дорно ми се пада нещо легендарно. От него. За малко. Е, доста мощен удар. За да го има в магиосника. Та да. Също играя и имам още два профила. Не профила ми, още два героя. Магиосник и Драконовойн. Магиосника е 4-5 лев. Драконовойн е втори. И сега си ги дигаме те. Аз искам да... Целта в тази игра е да имате 45 лев. Абе, много интересно в тази игра. Ще снимам много епизоди. Това епизод бием Херадури, го спирам, че става много дълго, ще окачвам сигурно на година.